Искам да ви представя един от дългосрочните проекти, върху които работим в секцията, съсредоточен върху разработването и развитието на българския национален корпус, който е един богат езиков ресурс за български език и намира приложения както в компютърната лингвистика, така и в общото и сравнително езикознание, лексикографията и лексикологията и така нататък. На първо място, какво разбираме под корпус? Български национален корпус е корпус от текстове и представлява голяма колекция от текстове и езикови примери, които са избрани по определени критерии, представени са в структуриран вид и са подходящи за компютърна обработка и анализ. Началото на корпуса е поставено през 2009 година, като от тогава до сега е претърпял значително развитие. Към момента той е най-големият корпус на български език и включва 250 000 текстови единици и над 1 милиард думи. За сравнение, някои други корпуси, национални корпуси за славянски езици, като словашкия 720 милиона, чешкия 1,3 милиарда и така нататък. Също така, освен текстове на български език, в корпуса са включени и 47 паралелни корпуса на чужди езици. Три основни въпроса определят насоката на нашата работа. Първият е защо ни е необходим голям корпус и колко голям всъщност трябва да е корпуса. Вторият въпрос е каква е разликата между текстове просто събрани заедно и текстов корпус. И третият въпрос е как можем да направим корпуса полезен и за какво можем всъщност да го използваме. В тази връзка определяме три основни групи задачи. Първата група са лесните задачи, как автоматично можем да съберем голям брой текстове. Втората е трудна задача, как можем да ги систематизираме и да ги снабдим с богата и полезна лингвистична анотация. И третата група задачи вече дава свобода и е въпрос на интерес, на научен интерес. И всъщност засяга как можем да използваме корпуса за различни изследователски цели. Автоматичното събиране на текстове е лесната задача. За целта са разработени компютърни програми, уеб-кроулери или още наричани паяци, които автоматично обхождат всички линкове от даден източник и събират необходимите текстове. По този начин може да събере голямо количество данни, които са най-разнообразни, най-разнообразни текстове от разнообразни източници и в различни формати. И трябва с помощта на евристики и правила да подберем само подходящите текстове, т.е. текстове с ниско качество или които не са по желаната тема или на желания език, трябва да бъдат изключвани. По-големите корпуси като цяло предоставят по-широки възможности за лингвистичен анализ, а също така специално в контекста на компютърната лингвистика, повечето налични данни дават възможност за по-достоверни изводи за изграждане на по-достоверни езикови модели. Това, което отличава корпуса обаче от произволна колекция от текстове, е наличието на ясна структура и на цялостна концепция, свързана с неговото изграждане. Във връзка с това си поставяме като задача да осигурим пълна и точна информация за текстовите единици, гъвкава структура, която позволява разширяване, да отразяваме разнообразието на текстове в български език и същевременно се стремим към разработването на автоматични ефективни методи за класификация на текстовете в корпуса. Разработили сме подробен класификационен модел за описание на текстовите единици, който използва 27 отделни полета метаданни, групирани в три групи. Издателски метаданни, които включват автор, заглавие на текста, година на издаване и така нататък. Втората група са описателни данни, като например брой думи, брой изречения. И третата група са данни относно формата и съдържанието на текста. Те се преписват автоматично и това са категории като тематична област, жанр и други. На всяка текстова единица приписваме съответните стойности за метаданните, като в някои случаи метаданните са проверени, редактирани и ръчно. По този начин се позволява бързо и лесно извлечене на подкорпуси по различни критерии, като например година на издаване, стил, тематична област и така нататък.
Корпусът е снабден и с богата лингвистична анотация на различни езикови равнища, чрез последователно натрупване на езиковата информация. Това прави корпуса особено полезен и с широко приложение за различни изследователски цели. И така стигаме до интересната част, а именно приложенията на българския национален корпус. Той се използва в лексикографията и лексикологията, например при разработването на речници. Също така намира приложение в езиковедски изследвания, както върху български език, така и сравнителни изследвания с чужди езици, за наблюдения върху различни езикови явления, тяхната честота. Също така и най-вече в секцията по компютърна лингвистика се използва за разработване и трениране на различни компютърни приложения, включително системи за автоматичен превод, автоматична класификация на текстове, резюмиране на текстове, автоматично упростяване на текстове за целите на подобряване на четивността им, системи за извличане на информация и редица други. Достъпът до българския национален корпус е свободен и може да бъде направен по няколко различни начина. От една страна сме предоставили голям брой подкорпуси за свободно сваляне, а също така и частотни речници за отделните стилове, откъдето, например, можете да разберете кои са най-често употребяваните думи в административни текстове. Корпусът е достъпен и през системата за търсене, където може да се търси по дума, словосъчетание, регулярен израз, като също така може да се ограничава търсенето до текстове, отговарящи на определени характеристики, например година на издаване, тематична област и така нататък. По този начин могат да се правят наблюдения върху различни езикови явления. Ето, например, може да се забележи, че словосъчетанието финансова криза се появява много рядко в текстове преди 2007 година, докато след началото на световната икономическа криза това словосъчетание става доста по-често срещано в езика. Една от най-интересните насоки, в които сме използвали българския национален корпус, е за целите на система за автоматичен превод, с идеята да избегнем преводи като тези в примерите. За целта обаче са необходими много големи по обем, качествени паралелни корпуси, са отнесени на различни нива, например на ниво изречение, на ниво просто изречение в рамките на сложното и така нататък. За целите на проекта Атлас, който е посветен на приложните езикови технологии за разработване на многоязично уеб-съдържание, за целите на Атлас сме работили върху автоматична класификация на текстове, също основана върху подкорпуси от българския национален корпус. Метанет е друг голям проект, върху който сме работили, който е съсредоточен върху разработването и споделянето на езикови ресурси между европейските езици. За целите на проекта сме разработили и сме предоставили редица както езикови ресурси, така и програми за обработка, които са основани в голяма степен върху българския национален корпус. Резултатите от нашата работа сме докладвали на някои от уркшопите по време на годишната среща на Асоциацията по компютърна лингвистика, която е най-големият форум по компютърна лингвистика в света, и на която секцията по компютърна лингвистика беше местният организатор през миналата година. Ако проявявате интерес към други наши научни и научно-приложни проекти, върху които работим, моля посетете нашата уеб-страница, където може да намерите много интересна информация. Благодаря за вниманието!